Изключително ни е приятно да ви запознаем. Bentley Continental GT с текстилен покрив и 12-цилиндров двигател с 635 конски сили. Благодарение на 900 Нм въртящ момент, 8-степенна автоматична скорост на кутия с двоен съединител и задвижване 4x4 достига скорост от 100 км в час само за 3,8 секунди. Срещаме се на пистата Bridgestone, близо до Рим. Но вали дъжд. Здравейте от слънчева Италия. Този път малко премесена с лошо време, вали дъжд. Трасето буквално плува във вода и остава затворено от съображение за сигурност. Затова се паркираме до обслужващата техника и чакаме асфалта да изсъхне. Това време сериозно ни обърква плановете. Перке, бела Италия, дове и сол. Къде остана слънцето? Да погледнем тогава първо интериора. Или по-добре багажника. Или по-скоро педалите. Стоп! Слънцето изгря. Да си направим първо селфи с Bentley. Bentley Continental GTC е може би най-екстравагантният начин да бъде разходена платнена шапка. Британската луксозна марка, разбира се, има уникалната възможност да си подбира най-доброто от рафтовете на концерна майка в Волфсбург. Bentley Continental GTC е изграден на платформата MSB, въведена с модела Porsche Panamera. Въпреки добрите гени в родословното дърво, Bentley Continental GTC е доста далеч от въпросното Panamera Cabrio. Дизайнът си остава верен на британската марка, а новата версия предлага и впечатляващи подобрения. Карусерията е с 20% по-лека от предходния модел, но в същото време с 5% по-устойчива. Сред новостите е и централно разположеният дисплей, който при аристократичното купе ротира около собствената си ос и предлага три различни конфигурации. Може да избирате между аналогов и дигитален панел, третият е без никакви инструменти. От Bentley наричат иновацията дигитален детокс. Аудиосистемата Nime предлага 2200 вата мощност от 18 високоговорителя. За разлика от повечето елитни кабриолети, багажникът на Bentley Continental GTC, освен скромна кредитна карта, побира теоретично и 235 литров чувал с петолевки. Когато текстилният покрив е отворен, най-добре се виждат колко много лукс и фини детайли се крият в Bentley Continental GTC. Покривът може да отворите безпроблемно дори в движение само за 19 секунди, ако се движите със скорост до 50 км в час. Освен това, шумът от прибирането и опъването на покрива е снижен с 3 децибела. Воланът, седалките и подлакътниците могат да се подгряват.
При желание вентилацията подава топъл въздух на евентуално премръзналия ви врат. Всъщност сме длъжни да предупредим, че вратът ви абсолютно може да се смръзи покрай Bentley Continental GTC. Когато достигнете електронно ограничената скорост от 333 км в час, или по-скоро щом получите фактура от близо 500 000 лева, за да го притежавате. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.